Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Streamers Live Simulator. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете дешко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. За хората, които не знаят, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZONBG и да не забравите, че тази вечер съм нажила Facebook страницата ми, като най-вероятно отново ще започнем в 18.00, така че не изпускайте днешния стрим, а линк към него ще може да открите долу в описанието. И една много добра новина, вече не трябва да изплащам заема, защото извън кадър успях да го изплатя. А сега, преди да се изкъпя, искам да отида и да поровя по кофите. Някой ми беше написал в коментарите, че мога да ровя и по други кофи и взех, че го направих, но много рядко се намират предмети. За момент имам тази джанта и тази дуба, която взех току-що. Джантата от предния път. Да видим. Опа, отново бутилка и нищо. Друг контейнер, дали има наоколо? Ей, там има някакъв. Ама то почти герой ми се отказа да бърка, така че ако не извадя късмет... Охо! Добре, извадих късмет всъщност. Не мога да повярвам. Отивам да ги продам тия неща, но първо трябва да се изкъпя. Или пък, другият вариант е... Не, няма как да ги складирам, защото не мога да нося повече, така или иначе най-добре да ги продам. Започнах да имам и доста по-големи донейти и мисля, че нещата ще се получат. Така, къпем се. Пикая. И преди да тръгна натам обаче, искам да си поръчам храна, защото съм гладен. Пфф, къде поръчах, че трябва да си имам 11 долара? Що имам 11 долара, между другото? Така, добре. Вече имаме 95. Това е друго. Потвърждавам поръчката. И отивам да си продам онези глупости. Ето го бацато нашия руснак. Здравей, приятелю! Вземай това, това, това и това. Дали да се пазаря? Абе, айде, продавам за 47 долара. Избих си обяда, плюс даже отгоре на него. Да хапнем тази храна. След което, ако искам да си подобря инвентара, ще трябва да дам 130 долара. Които аз в момента ги нямам. Така че ще бъде добре да се вземем за работа. Като, разбира се, първо включвам копачката, защото... Сме събрали горе-долу добри пари от биткоина. Единственият проблем е, че предният път той беше паднал жестоко с около 20% и не си заслужаваше продаването му. Така, отивам да направя няколко кода и да видя колко пари ще успея да изкарам оттам. 2 hours later. Добре, поработихме си и успяхме да съберем 304 долара. Помня, че не ми достигаше памет на компа, което значи, че трябва да отида в Замазора и да видя дали ще мога да си купя някой хард диск. Така, тук имам един 50 гигабайтов, 100 гигабайта, 100, 300, 500, 1000. Охо, окей. Аз предлагам, тъй като тези за 100 са горе-долу на близка цена, да събера за един от 300 и да го взема него. Я да видя от биткоина колко пари мога да изкарам и да пусна един стрим. Май ще трябва да поръчам още малко храна, обаче това ще го запазя за после. Ей, тук на земята нека стои. Всъщност биткоина после мога да го проверя. Нека направо започна с стрима, тъй като докато имам енергия мога да стримвам. А пък след като ми свърши няма да мога, биткоина мога да си го проверя по всяко време. Така че влизаме в Blender и помните, че от предният път унази гадна игра. Успях да мина малко по-напред, ще започнем с нея. А на CSL успях да стигна вече първи ранг. Dark Souls Part 2. Само не знам защо не ми позволява да си трия клиповете. И са се насъбрали доста и това ме дразни. Мале, щях да започна от начало. Лоудвам. Пускам стрима. И да видим, предният път успях да събера цели 200 човека на CS, когато го правих извън клип. Да видим на тази игра колко ще успея да събера. Хайде, зареждай по-бързо. Има ли някакви донейти? Не, все още нямаме нищо. Така, продължаваме от това ниво. Мале, това много бързо се движи обаче. Няма ли как да го забавя по някакъв начин? Майко мила, добре, 84 човека гледат. Може би интересът на тази игра няма да бъде
толкова голям, колкото при CS, не знам. Така, опа. О, не. Сега пак трябва да мина отгоре. Добре, лесно е това. 98 човека. А, станаха 124 изведнъж. Найс. Взимам тези стотинки. И само дано играта не ме накара да се връщам. Добре, няма. Апи, Не. Добре, мисля, че имаме донейшън. И още нещо. Той ми изкара къла обаче. Имаме 330 последователя, което е много добре. Така, я да видим сега какво имаме. Да, два донейта. Единият при това е за доста пари. О, не. Ап! Това няма да бъде много лесно. Я да видя какво има толкова. Донейти и събове. Окей. Да, определя. Ау, 198 вилъра. Хайп. Интересно. Някъде съм изтървал стотинка обаче. А, не съм я, окей. Тя накрая. Така, боц. Оооо! Айде, минах го! Така, я да видим какво се случва. Донейт, донейт, още донейт, събове. Майко, тия хора се побъркаха. Аз ви казах, 272 вилъра. Доста повече от преди. What the? Така, да, чета често. Интересно сега тук. What? Аха, видях на къде трябва ходя. А, моля. Добре, това възможно ли? Хакер! Не! Трябва да стана да ям. WTAE. WTAE. Бомба вдигнахме и още едно ниво. Да, обаче, чакайте. Аз ставам да хапна само за да не прекъсна стрима. Въпреки, че той скоро пак ще се прекъсне. Де, ама все пак. Много ми е чудно това. Как трябва да го мина? О! Моля! И сега? Ей, там има стотинка. What? Добре, това ниво... Не знам как ще го мина. Наистина не знам как ще го мина. Аз съм много бавен. Край, май приключихме с тази игра. Стрима върви ли? Добре, не върви. Направо да я изключвам, че ми стана лошо. Я да видим. Още донейти. Уху! Леле. Събрахме 133 долара от донейти. Е, това е. Взимам парите. След което да видя какво става от майнера. Трябва да ми изплатят 185 долара от блендера. Което е доста. Я да видя какво става на телефона. Добре, имаме 438. След утрешният стрим ще мога да си купя новият хард диск. Така, влизаме тук. Нищо не пише за цената на биткоина. Все още е същата, аз го помня. И в момента имам 0,012, което са 60 долара. Нищо. Няма да го продавам. А отивам да легне и да спя. Бум! По принцип, мога, ако желая, да си разширя и раницата, тъй като имам 2 скил поинта. Ама в момента не ми е толкова назор тази раница. Пъркаме по кофите. Охо! Добре. Хубави неща. Цели 4 при това. Трябва да си скъпя обаче. Докато съм с 4 в себе си, директно трябва да ги продам преди да ровя в следващата кофа. Така че една баня удряме и отиваме да ги продадем. Какъв късмет. Отдавна не бях вадил 4 предмета от контейнер. Затова нещо около 40 долара предполагам. Да, 44, окей. Плюс тази кофа. Ще извадя ли късмет?
Еми не, нищо не успях да открия. Жалко. Затваряме си вратата. Защо се изкъпах? Трябваше да пикая. Добре, поръчваме храна. Охо, видяхте, биткоина беше надолу. Този път зареди. Пълним супите. 30 долара поръчваме. Това за биткоина бачка ли? Бачка. Всичко тук е включено. Влизаме в тубата да си качим някой от клиповете. Така. Тези да ги вкарам вътре само. Опа! Обърках бутона. Мале! Щях да ги обърна. Аз между другото му си изтрих всички записи. И оставих само този, който е изкарал 11 долара. Опа, готови сме, публикуваме. И директно се връщаме, за да пуснем стрим и да си поръчаме новият хард диск. Така, да включим CS-а да зарежда. Там нещата стават по-трудни вече и с този грозен компютър. Е наистина трудно да се стреляш. О, 428 последователя, найс. И утре ще имаме плащане, бомба. Всичко друго е нагласено. Еми ето, вече сме ранг 1. Стартираме игра. Пускаме стрима, момента в който ми даде да избирам страни. Така. Пускаме. Избираме терористи и започваме. Да видим, ще успея ли да се издъня на първата си игра, която е от ранг 1. Както ви казах, предният път само успях да го вдигна, но не съм го играл. Един от нашите, двама от нашите уби. Ама те са с някакви напомпани оръжия, които аз нямам. И тъй като сега ранкът е по-висок, в момента и по друг начин се позиционират. А, не, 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 не. Секунда. Бате! То сериозно не избяга, това май е последния. Щото на мидъла двама умряха. Victor. Браво бе! Fight. Я чакайте да прочета какво имам. Нищо интересно. 146 вилора. Да си взема ново оръжие. Ето така. И да не умирам, разбира се. Гледайте, гледайте хора, гледайте, че 35 енергия. Чакай това да си го включа. Абе! Защо? Еми съжалявам, а не мога точно сега да чета донейти и такива работи. То в CS-а винаги е било по-трудно. Добре, двама паднали. Браво. Да, и с този лак 22 енергия, аз трябва да стана само да хапна. Вие ми казахте да взема някакви енергийни барчета, но аз така и не успях да ги открия. Не знам. Има толкова много видове храна, че... Добре, и този го думнах. Май остана последен. Само, че не знам къде е. Да. Victory. Айде, мачкай! Fight. Убих го, добре. Последен рунд. Имам енергията. 219 вилора. Абе, нещо няма толкова много на CS-ката. Миналият път имах повече. А, качват се. Те винаги така се качват, качват, качват и стигат пика си. Така, мъртъв. Още донейти. Едно племе, хора! Едно убийство, второ убийство! Тук ги направихме на сол. Остана само един. Мале, браво момчета! Браво! Абе, не било толкова трудно на тоя ранки, но те даже играят по-глупаво тук. Както гледам, един от нашите умря. Къде умря? Нямам идея. Ох! Много донейти, много чудо. Така. Айде! GG! С
Спечелихме. Време е да прочета абсолютно всичко. 20 долара донейти, глупости, окей. Това не знам дали трябваше да го показвам. Ми хора, благодаря ви, че зяпахте и бай-бай. Не достигнахме кой знае колко гледащи. Изкарахме 55 долара. Имаме събове. 198 долара от събове. Почти 500 последователя. А, получихме и донейт. Интересно. Плюс съб. 200 долара станаха. Опа. Колко пари събрахме? Я да видим. 519. Продаваме и биткоина и си купувам хард диска, тъй като искам да дойде днес. Че ако сега легна и го купя, ще трябва пак да легна, за да се запази играта. Той е паднал още. Добре, знаете ли какво? Ще отида да поработя просто. Че на толкова ниска цена не ми се продава. Така, ето че имаме парите и е време да се погрижим. Къде отиде? Охо, ние трябва да си купим и конзола. Така, 510 долара. Ето го, бум. И поръчваме. Ами, остана. Всъщност, той ако не се лъжа, ще дойде след като си легна. Или не знам как идваха доставките от Замазор. Честно. Нямам никаква представа. Май няма да го доставят, затова нека легна. Да, мисля, че току-що го доставиха веднага. Я да видим. Да, ето го. Бомба е. Да го сложим в компа. Трябва да го изключим преди това. Опа, готово. И той нещо. И двето тук. И сме готови. И сега трябва да спя още веднъж, за да си запазя играта. Охо, след 7 часа ми ще трябва да скисна и да. Та до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!